The 2021 Toyota Mirai. Gentlemen, the 2021 Mirai. Премиера в Лос-Анджелес направи второто поколение на задвижвания с водород седан Toyota Mirai. Автомобилът е пораснал осезаемо по размери и е получил много по-съвременен дизайн на екстериора. Увеличена е и с 30% автономията с едно зареждане, която вече е 840 км. Японците обещаха, че през 2020 ще построят във всички щати мрежа от зарядни станции, каквито за сега има само в Калифорния и на Хаваите.